От днес започна изплащането на пенсиите и добавката от 50 лева към тях. Допълнителната сума ще получат малко над 2 милиона пенсионери в страната, независимо от размера на техните пенсии. Изплащането на сумите чрез пощенските станции се извършва съобразно изготвен график, който е предварително обявен във всяка една от тях. Преведени са февруарските пенсии по сметките на пенсионерите, които получават парите си по банков път. Днес отново се изви опашка от пенсионери пред пощенския клон във Враца. Наредбата за носене на маски на закрито бе спазена. Подредени в колона, хората чакаха реда си, но с приближаването на касата за обслужване, дистанцията между тях намалява. Спазват ли се противоепидемичните мерки тук на тази опашка, на която сме застанали? Кажи речи, да. Почти, но има някои, които не спазват. Повечето хора не са доволни от сегашното положение и споделят колко неприятно се чувстват, докато чакат на опашката. Според вас разстоянието достатъчно ли е, което се спазва един от... Достатъчно, ама сега така е народа. Според мен не е достатъчно. Всичките сме се наглъскали един до друг, така че по-добре да има дистанция, отколкото да сме се сблъскали така. Една от най-рисковите групи по време на пандемията, а именно пенсионерите, недоволства, че няма подсигурени условия за нормалното протичане на процеса. А според вас какви мерки трябва да се взема, за да се постигне това? Да пуснат повечето вътре да работят, хората да си спазват поне на метър, ако не повече разстояние и така, да не имаме между нас да си пререкание. Да се караме, че то напреде, па изпреварял друг и така. Са, за какво работят две каси? Да работят повече като пенсионерите, чакат и мръзаме тук. Па после като нема наварица да правят какво искат. Допълнителната сума от 50 лева към пенсията се изплаща за пореден месец, като за целта са осигурени 106 милиона лева от бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2021 година.